Ето сега едно доказателство, че истинската любов ражда любов. Деница, подкрепяна напълно от Мишо, застана зад една много достойна инициатива. А през изминалата седмица зрителите на TV7 видяха как и претендентките за Мис България 2012 станаха част от каузата. Осинови, подари 4 лапи живот. Вижте кадри оттам. Една благотворителна кауза. Точно е там сега, където е. Сега го избутвате и с маркуча, и с четките и всичко трябва да влезе в канала. Внимавайте, опасно е. Надявам се да ви било приятно, да изтръгвате с хубави емоции и да разкажете на приятелите си за това, което направихте днес.